А сега започваме с пожара в Гърция, който вчера достигна и българската граница. Към момента обстановката е спокойна, но все още има тлещи огнища в района. Стана ясно тази сутрин. Припомням ви, че борбата с огнената стихия в северна Гърция, близо до границата с България, продължи няколко дни. Гръцките власти са спрели да гасят пожара по въздух заради влошаване на времето в района. Днес на място се очаква да пристигнат вътрешният министър Калин Стоянов. Още ще ни разкаже сега Антон Чавдаров, който е на място. Тони, здравей! Здравейте, няма огън в България. Най-важното, с което ми се ще да започнем, защото проблемът наистина късно с нощи можеше да стане много сериозен, ако не бяха наистина огромните усилия на пожарникари, горски служители и военнослужащи. Аз съм заедно с инженер Валентин Чамбов, директор на югозападното предприятие. Инженер Чамбов, какво е положението в момента с пожара? Виждаме, че все още дим има. Наистина, благодарение на усилията вчерашните на колегите от горските стопанства, на противопожарните служби и на военните, не беше допуснато разпространение на наша територия, но това не ни успокоява. Дъжда, който вчера се изваля, не беше достатъчно силен да погаси горящите огнища вътре в територията, която е опожарена, и ние днес сме длъжни да продължим активните действия по граничната бразда. Тези огнища колко близо са до границата и температурите ли биха ги разпалили отново и вятъра? Това ли е, което се надяваме да не се случи? Точно това ни е най-голямото притеснение. Високите температури днес през деня или утре или следващите дни да не позволят, подпомогнати от активен вятър, да позволят те да се разпалят и ние да сме в ситуация, която беше вчерашната, която знаете, че беше ситуацията беше много трудна да влезе пожара на наша територия и само усилията на служителите, които казахме, не позволиха това да се случи. Тук е място да отбележим, че координацията между структурите на трите ведомства беше отлична и няма как да не изкажа благодарност и на другите служби от Министерство на вътрешните работи и на отбраната. Няколко дни пожарът се чакаше, през това време се правеха тези просеки, тези ивици, зони. Това каква роля изигра вчера при недопускането на пожара в България? Да, това изигра роля, но видяхте вчера, че само това не стига. Без човешка намеса пожара нямаше да може да бъде спрян само с противопожарните мероприятия, които бяхме направили. За днес план какъв е и общо взето той от времето ли пак зависи? От атмосферните условия? Да, зависими сме от времето, но не оставяме да разчитаме само от това. Три наши структури, които са активни на терена, работят и в момента. От МВР и от отбраната също сме доста добре подпомогнати и се надяваме, че няма да се допусне навлизане на наша територия. Ние също се надяваме. Нека видим сега всъщност какво разказаха хората от село Петрово късно с нощи, когато стане ясно, че пожарът вече е на границата. Точно за половин час може да го кача огъна от долу, къде кача ниското. Те така стръмно. Точно за половин час може да го кача огъна. Малко вятър ще му трябва. Не може повече. Малко вятър. За секунди ще го кача отгоре. Дядо Бог ще го удари. Да, но дядо Бог да удари повече дъжд. Ние на дъжда се надяваме. Много докара, много техника докараха, много хора докараха, ама просто обектът такъв. Нали, там пожар, къде... Мини от българска страна има ли? Има. Има. Те са само в българско? Не, има и в гръцко. А, в гръцко? В гръцко са повече. Има ми, няма. Има. И от тук и от тук? Там е повече. Там гръцко повече. Там е така, мина съм на ми. На мирката 2000 година, кога му минаш тръпнела до главата? И аз също съм намирал мини, защото често ходя там. На чай и... от българска страна? В българска връзка не смееме, защото аз съм бивш граничар и не смея там да ходя. Си намирал мини от българска страна? Намирал съм, само че те са от партизанското движение. До 48 година е имало партизанско движение и те от самолетите, тия английските самолети са бомбардирали партизаните, лагерите му са бомбардирали, има невзревени мини, ама мини не за техника, за хората. Мини. Какво представляват, като я намери какво? Намерих една с перки отзад. С перки, капсули отзад има и отпред. Когато я изстрелят, това от минометите. А и от самолетите, които ги хвърлят, също има невзревени. А от какво се активира? Само ако я настъпиш или от температура? От температурата. Да, настъпиш не може. За настъпване това е от... за... тежка техника. Танкове, там танк не мога да или...
Тук на място се очаква да пристигне и вътрешния министър Калин Стоянов. Всички продължаваме да се надяваме огънят да се овладее напълно от гръцка страна, нещо, което за сега не се случва. Температурите все пак са поносими, времето днес не се очаква да бъде горещо. Прогнозите са за още дъжд, надяваме се всички в крайна сметка наистина да завали и огънят да бъде окончателно потушен, ако не от гръцките власти, то поне от природата. Дано, Тони, ние междувременно, разбира се, следим ситуацията благодарение на теб в новините. Ще се върнем малко по-късно и при появата евентуално на вътрешният министър Калин Стоянов, когато очаквате и вие журналистите на терен. Сега